Така, здравейте, колеги. Първо искам да ви благодаря, че сте тук. Смятам да ви занимая с една историографска тема, посветена на част от творчеството на професор Виржиния Паскалева, което е изключително богато, разнообразно. Всъщност смятам тук да ви запозная с изследванията на професор Паскалева, които са свързани с търговските контакти между българските земи и Балканите в по-широк контекст и Средна Европа, както и българските търговци през 18-19 век. За целта в своето изложение аз анализирам по 15 на научно-изследователски текста на професор Паскалева, които са обнародвани в периода от 50-те до 80-те години на 20 век. Става въпрос за, както и тук съм отбелязал, става въпрос за статии, студии и съобщения, научно-изследователски текстове, сред които, разбира се откроява монографията Средна Европа и земите по долния Дунав през 18-19 век, социално-икономически аспекти. Една монография, която появила се през 1986 година, можем да кажем, че обобщава и надгражда всичко това, което Паскалева в предходните 30 години е успяла да събере като първични източници, като литература, да обобщи и да изложи в тази интересна монография. Монография, която и до ден днешен всеки, който се интересува от история на българското възраждане, от стопанска история, е отварял. За въпросната книга, тук съм си позволил да включа оценката на академик Константин Косев. Той говори за тази книга като, цитирам, най-значимото научно постижение и фундаментално съчинение с приносно значение едновременно за европейската, балканската и българската история. Малко ще стане въпрос по-подробно. Както тази монография, така и споменатите текстове, статии, студии и съобщения, считам, че заслужават едно задълбочено осмисляне и обстоен анализ поради три причини. На първо място, поради солидната и разнообразна изворова база, за която след малко ще стане въпрос по-подробно. На второ място, поради обилната литература, която е използвана за написването на всички тези текстове и особено на монографията, която се явява венец в научно-изследователската дейност на професор Паскалева. И на трето място, може би най-вече във връзка с оригиналните авторови изводи, които също правят силно впечатление. В хода на това свое изложение ще анализирам, както вече казах, въпросните публикации на професор Паскалева, обнародвани в периода 50-те, 80-те години на 20 век, като идеята е да бъдат откроени нейните приноси, ще бъдат посочени онези моменти, които са бегло маркирани с оглед по-нататъчното им осветляване. Като за начало тук смятам да дам една обща оценка всъщност на всички тези публикации, обнародвани в периода 50-те-80-те години на 20 век. Всъщност в тези свои текстове професор Паскалева, както вече стана ясно, разглежда икономическите промени на Балканите и в българските земи в частност, в тяхната взаимовръзка с социално-икономическите промени в Централна Европа в периода 18-19 век, като особен е акцента върху градската икономика. Обръща се внимание на мануфактурното производство, на фабричното производство, особено внимание на вътрешната и на външната търговия. Особено ценни за мен специално са наблюденията върху разширяващите се външно-търговски контакти между Балканите и Централна Европа и ролята на балканските и в частност българските предприемачи в обмена с Средна Европа през този период. От друга страна, прави впечатление, че в своите текстове професор Паскалева, освен че обръща внимание на икономиката, на икономическите промени, тя обръща внимание на социалните трансформации, които са породени от стопанските промени.
което личи в малко или голяма степен в много от нейните текстове, личи и в монографията, за която стана въпрос. Всъщност тази монография Средна Европа и земите по долния Дунав 18 и 19 век представлява не самоцелно икономическо изследване, както се изразява сама професор Паскалева, нещо, което личи от заключението, където вместо да са резюмирани основните изводи, които професор Паскалева достига във всяка една глава, това заключение има приносен характер, защото там са засегнати въпросите с социалната трансформация, раждането и утвърждаването на буржоазията, ролята на буржоазията в обществения живот и така нататък. Тоест надгражда се онова, което в предходните страници е изяснено. Или както професор Паскалева се изразява, в заключението се посочват, цитирам, социалните, културно-просветните и политически последици от стопанските процеси, които са изяснени в хода на изложението. Това, което също ми се струва важно и трябва още в самото начало да се отбележи, говорейки общо за изследователския почерк на професор Паскалева, е това, че в своите текстове тя маркира някои въпроси и съответно се спира върху тях по-задълбочено в свои по-късни текстове, включително и в монографията, за която стана въпрос, въз основа на новоизбирани първични източници, въз основа на литература, допълнително открита и ползвана. Така, например, ми направи силно впечатление в едно съобщение, публикувано в списание Исторически преглед през 1958 година за отнасящо се до афро-българските търговски връзки, 18-ти началото на 19 век. Тя посочва бележка в линия, че би било добре да се обърне по-сериозно внимание на българската колония в Брашов и съответно виждаме как монографията 30 години по-късно въз основа наистина на отбилен изворов материал, за който след малко ще стане въпрос, тя разглежда тази проблематика в наистина големи детайли. И тъй като стана въпрос за изворите, съм се опитал по някакъв начин тук да представя това, което професор Паскалева използва в всички тези свои изследвания, за които стана въпрос. Прави впечатление всъщност както огромния обем извори, които тя използва, така и това, че те се отличават със своето тематично разнообразие. Така, например, се използват публикувани материали, става въпрос за томовете на Никола Миков и най-вече австрийските консулски донесения, използва архивни материали в Виенските архиви, в архивите в ЕРГ, в ГДР, използва, разбира се, периодика, която също дава информация. Пестерлой, да речем, дава информация за търговията с зърнени храни, по долни Дунав, която знаем, че процъфтява от 40-те години на 19 век насетне. Тук също съм се опитал да представя един също любопитен казус. Всъщност тя се занимава и с архива на първото привилегировано кралство параходно дружество в Виена. Архив, който не е обработен, архив, който не е окомплектован, не е подреден, тя е положила усилия за да подреди тези материали в хронологичен ред и да ги използва за своите цели. Тя отбелязва, че прегледала, както може да видите, 15 000 страници, успява да систематизира тази информация и, както личи от статиите и студиите, и особено от монографията, всъщност да подреди тази информация, която се отнася за периода от 1943 до 1875 година. Впечатление правят и документите, които тя използва в връзка с разработването на твърде интересната за мен тема за миграциите от Балканите и българските земи, в частност към Централна Европа, които дават представа за колониите, които се създават в Лайпциг, в Виена, в Будапеща и така нататък.
Изобщо документи, както се вижда тук, които са твърде интересни, но това са по-голяма си част ръкописи, трудно четими на гръцки, на немски език. На следващото място, това, което също за мен е интересно, тъй като това също работя с такива избори, става въпрос за материали, които отлежават в нашите архивохранилища, свързани с дългогодишната дейност на такива търговци като братя Робреви, като братя Треволи, Христо Георгиеви. Професор Паскалева е работила и в научния архив на БАН с твърде обемисти архив на братята Георгиеви. Архива на Робеви също можем да кажем, че е изключително богат и в него се съхраняват материали, които в по-голяма си част са писани на гръцки и на немски език. Нещо повече, именно начевайки своята работа по дисертацията си в 1952 година, посветена на австрийското икономическо проникване в българските земи от началото на 19 век насетне, професор Паскалева е ученият, който работи с този също доста обемист архив на Търновската търговска къща Хаджи Николин Мичо Мустафи Сел Вели и Гружие. И тя във връзка с работата с този архив също е била така принудена да първоначално да го обработи, да го подреди, за да може да бъде ползван. И тук също става въпрос наистина за хиляди страници, писани с различен почерк, на гръцки, има писма на немски език. Сега всеки, който работи с такива документи, знае, че с течение на времето на стилът избледнява и така нататък. Всички ние сме се сблъскали с това нещо. Не по-малко важен и интересен за мен е въпросът за използването на литература по всяка една от разглежданите от нея теми, в случая темата за Средна Европа. Става въпрос наистина за богата вторични източници, литература, както на която изляза изпод перото на български автори и преди 9 септември 1944 и след това, разбира се, множество изследвания, писани от немски, австрийски, румънски учени на чужди езици, както личи от библиографията, която е приложена в края на монографията, която няколко пъти цитирах. Става въпрос за изследвания на немски, на френски, английски, унгарски, румънски. Понякога тя се е служила с литература, където се откриват първични източници, които са унищожени, загубени и от които успява да реконструира интересни статистически данни във връзка с търговски обмен, стокооборота между Балканите и Централна Европа и така нататък. Няколко думи по отношение на методологията, която е използвана, това, което личи от тези текстове, за които става въпрос. На първо място става въпрос за текст-критичен анализ на голям обем от първични исторични източници, както вече стана въпрос. В много текстове личи също така сравнителния метод, количествения метод, който е много важен за всяко едно стопанско историческо изследване, така че този метод също е използван. И нещо, което също е интересно за мен, това се занимавам с търговци, предприемачески практики и така нататък. Този микроисторически подход, който тя прилага, работейки именно с търговска лична кореспонденция, фактури, полици, различни видове търговски афери, извличайки необходимата информация от всички тези документи и представяйки в един синтезиран вид. Сега, без претенции за изчерпателност, по отношение на основните приноси на професор Паскалева, които според мен се виждат за всички тези изследвания, разбира се, списъка може да бъде разширен. На първо място, тезата, която тя защитава в редица свои публикации за засилването на потока на стоки от българските земи, изобщо от Балканите към Централна Европа от 20-30-те години на 18 век. Един процес, който върви паралелно с ангажирането на
все повече и повече балкански търговци, българи в частност, в тази дейност и в този активен търговски трафик. Разбира се, професор Паскалева отчита и ролята на българските търговски колонии, които стават все по-многобройни и многобройни с времето и съответно спомагат за все по-активния търговски трафик. Всъщност, професор Паскалева характеризира тези предприемачи, цитирам, като дейни посредници между български и чуждестранния пазар. Нещо повече в своите публикации тя посочва множество конкретни примери за такива стопански дейци, които произхождат от различни локации в българските земи, изобщо от Балканите, които са дейни в австро-българския стокообмен. Ето повече посочват се дори имената на по-малко известни лица, за които в нашите архиви уви или няма, или изворите са твърде малко. Така или иначе, мисля тук, че важна е оценката на професор Паскалева, че именно тези хора, както тя се изразява, са най-активният елемент в осъществяването на търговията с Австрия и с германските държавици. Друг принос, разбира се, който е свързан с обобщаването на това море от информация, която тя извлича най-вече от първичните източници, е изясняването на асортимента на стоките, как този асортимент се мени във времето. Професор Паскалева също така отбелязва и основните региони в българските земи, където се забелязва засилено австрийско влияние, където съответно има търговци, които се занимават активно с такава дейност между българските земи и Централна Европа. Да речем, Търново според нея представлява, както тя се изразява, централа на австро-българската търговия, където са резидирали множество търговци, които от 40-те години на 19 век започват да откриват свои клонове на търговските си дружества в Централна Европа и още по-дейно да се занимават с тази дейност на базата на по-рано установени контакти, връзки, запознанства и опит. В своите изследвания професор Паскалева обръща внимание на още един важен момент, а именно това са негативните фактори, които оказват влияние в предприемаческата дейност на всички тези лица, които са активно ангажирани с предприемаческа дейност. Обръща се внимание на икономическите и финансови кризи в края на 18-ти, началото на 19 век, по-сетне след Кримската война. Обръща се внимание на много други негативни фактори, които оказват влияние върху търговския трафик през целия този период. От друга страна, можем да кажем, че както в по-ранните си публикации, така и особено в монографията, така доста детайлно, професор Паскалева разкрива умело основните тенденции в икономическото и социално развитие на регионите в Средна Европа през този период, 18 и 19 век. Акцентира се, да речем, върху ролята на мирните договори, подписани в края на 17 и през 18 век, които спомагат за превръщането на Хабсбургската империя в един много важен фактор, както по среден, така и по долен дум. Изяснени са редица други въпроси, свързани с реформената политика на просветените монарси през 18 век, как те стимулират икономическото проникване на Австрия на Балканите. Изключително интересни за мен бяха тези страници, посветени на демографската политика през този период на австрийските монарси, във връзка с стимулирането на тези миграционни движения и заселването на население в различни части на австрийската монархия. Има отделен, всъщност доста любопитен параграф, който е свързан именно с тази проблематика, свързана с миграционните движения, на тема, която вълнува изследователите и до днешни доста учени се занимават с тази проблематика. Професор Паскалева обръща
внимание върху различните типове миграционни движения, макар и съвсем лаконично. Обръща внимание върху това, че тези преселения биват групови, единични. Това, което за мен е по-важно, един избор, който тя прави, че всъщност тези движения на население спомагат за свързването на изостанали региони с, цитирам, големия международен пазар, като по този начин създали предпоставки за развитие на буржоазното общество. Акцентира се също така върху организацията на колониите в Централна Европа. Обръща се внимание също така доста подробно на Лайпцигският панаир, една също доста интересна тема. Тя е издирала всъщност много документи, непознати за българската историческа наука, и всъщност първоначално разработва тази проблематика в една доста подробна студия, обнародвана на немски език, след което включва такъв параграф и в своята монография. Става въпрос за документи, с които тя е работила в Лайпциг, в Дрезден, от които документи става ясно каква е ролята на лайпцигските панаири в този стокообмен. Обръща внимание и върху въпроса за търговците, които са съответно хората осъществяващи трафика между Балканите и Лайпциг, макар и по-пестеливо, обръща внимание също така на всекидневния живот. Не случайно съм подбрал точно тази илюстрация, която дава представа за облеклото. И всъщност в своите текстове професор Паскалева обръща внимание и на такива детайли, които са също любопитни, тъй като това е маркер за модернизация или пък липсата на такава. Така че това, за което стана въпрос преди малко, това, че професор Паскалева изяснява и този проблем въз основа на по-мащабните икономически проблеми, за мен лично нещо доста любопитно. Разбира се, в монографията се и в останалите текстове на професор Паскалева се обръща внимание върху онези процеси, които са свързани с индустриализацията и навлизането на капиталистическите отношения в икономиката. Професор Паскалева, да речем, отбелязва, че до Кримската война, именно в хода на тези сложни процеси, които протичат с различен интензитет в различните части на Хабсбургската монархия, всъщност до Кримската война Виена се превърнала в един така доста голям, важен икономически център, цитирам, който свързва стокообмена по всички пристанища на река Дунав от горното течение до устието. И съответно се създават много по-големи възможности за още по-интензивна търговия, от която се възползват и редица български търговци, някои от които преди малко бяха споменати, като търновците, например. Друго нещо, което прави впечатление, е, че професор Паскалев обръща внимание на статут на колониите, на българските търговци, които са част от тези търговски колонии, по какъв начин, да речем, те извършват своите търговски дела до началото на 19 век и каква промяна настъпва във връзка с утвърждаването на тези капиталистически отношения, за които стана въпрос преди малко. На практика това е периода от 20-30 години, той се засилва с течение на времето, в който според професор Паскалева всъщност се забелязва тази нова тенденция отделни търговци да подемат своя собствена инициатива, създават свои търговски къщи, вече те не се намират под опеката на тези стари компании и могат да развият още по-впечатляваща дейност. За мен беше много интересно имената на тези личности, които тя успява да издири в чужди архивохранилища, като да речем този русенец Тодор Минков. Тя споменава и други лица, което е изключително любопитно за мен.
От друга страна, в своите текстове професор Паскалева обръща внимание и на факторите, които способстват за все по-засилващото се австрийско влияние в българските земи от началото на 19 до самия край на този век. Най-кратко казано, капиталистическата индустрия в Централна Европа, която набира все по-голяма скорост, географската близост между Централна Европа и българските земи, удобния речен транспорт, особено от 30-те години на 19 век насетне. Те обръщат внимание и върху още нещо, за което стана въпрос. Тези традиционни икономически контакти, които са установени още в миналото, още през 18 век, които също способстват за това нещо в един по-късен период. От друга страна, когато говорим за австро-българската търговия, всъщност трябва да имаме предвид дебукетата, където съответно се осъществяват вноси, да речем, стоки от Централна Европа. И в този ред на мисли професор Паскалева е обобщила огромен фактологичен материал, съответно дава се доста подробна информация за редица дунавски пристанище. Според нея Русе заема първо място, следвано от други градове, като Видин, Лом, Никопол, Свищов и прочие. В заключение бих желал да отбележа няколко неща. Всъщност, мисля, че всичко, което изложи до момента, подсказва, че научните публикации на професор Паскалева не са загубили своята висока научна стойност до ден днешен. Същевременно те се явяват една твърде солидна основа за разбиране на сложните процеси в българските земи в Средна Европа, които начеват през 18 век, добиват още по-голямо разпространение с напредването на 19 век. Постигнатото е важна гаранция за задълбочени бъдещи проучвания, които биха могли да разкрият нови и любопитни сюжети. Благодаря ви за вниманието. С удоволствие, въпроси, коментари, бележки, удоволствие да коментирам. Аз бих искала само да се добавя и някои други неща. Сега професор Паскалева е едно, тя е представител на толкова време, което се занимава с тази проблематика. Значи, проблемът за английското на Централна Европа и Балканите е много актуален в нашата история. Който се положи на година. Цяло преди съм ти. Тези в началото на 90-те. Като тази тенденция от нашата история, тя не е откъсната от Централна европейска история и от интереса по-специално на немско-язичната част на тази история, но не е там. И в други страни, като имаме Полша, Унгария, има интерес към тези проблематика и с много изследвания точно в този период. Сега от нашите изследователи, поколението на професор Паскалева, които са работили в другите проблематика, е Вицент Марта Бур. Тя има една монография за българските търговци в Централна Европа, която е преведена на няколко езика. Тя е 70 години издадена. И малко по-късно вече през 70 години нещо по-ново работи тази тематика. Като в началото на 90-те. Attention. Virus is full. Clean your Android. Virus is full. Clean your Android. Virus is full. Clean your Android. Издаде в Виена тя издаде една малка книжка на немски език с обобщаващо конкретните немски изследвания. И отделно има търговски семинари през Пенсилвания,
Отделно има настоян маркет доктор разработки, търговията и търговците между България и Да, има цяла монография в началото на 90-те. Може би на професор Пазгалева изследвания, те са така по-обобщаващи. Стали ли проблем идеално плащат? Сега този интерес от страна на Австрия долу има, това е свързано с това, че има империята безплатно. И всъщност като може да се реализира. И за това че ни плани средства долу и го правят главата. По отношение на изследванията на тази проблематика, професор Паскалева е работещ с него. Това беше любима тема на доктор и на немски език. Всичко, което е донесло, много документи са донесени, по-така това е беше предимно в австрийските. Се намират в нашия архивски каталог. Но те знам, че има буквално част от това, което е изобщо не е изпълнено. Така че това е на вниманието на младите изследователи. Сега в архива, в филмовата колекция, сега на архиви, има също много документи. Има и от нея, но тя основно от нашия архив. Не проблема, но има участие в колекция в колекция България има много документи, които са абсолютно непокътнати, донесени от Марсебург, които са изцяло за България, документите са само на гръцки и на латински. Тя не би използвала в разпорт. Така че има полезна изява. Сега не знам, съвременните изследователи вече се занимават с тази проблематика. Иначе една дисертация може да за лапските панаири. По принцип има една. Правното регулиране на този търговски мен. Машева, да, Машева и Галин Машева. Тя би публикувала тази дисертация. Не е публикувана, не. Само като заглавие там. Може да кажа, че не знам да работи по този въпрос, вече отгледана, защото акцента на тези стари изследователи и не стари, които нямат предишни изследователи, това е върху икономически акцент на тези движения, на представи на хора, докато тази проблематика с търговски могла да бъде вземата на точка на миграцията и вече по съвсем друг начин да бъде осветлена. Защото и които те работят наистина има, това са основно документите на тия търговци, които са основно тези търговски. Но демографската информация, която е абсолютно непокътната и било много интересно, абсолютно едно такова осъзнаване на това. Сега през 90-те вече не са така и сега. Значи този вид търговия, по начина, по който я правят тези търговци, тя е някъде до края на 80-те. Последното поколение от тях е началото на 19 век, самото начало на 19 век. Вече през 19 век тези организации белязат търговията се правят по различен начин, като естествено се променят нещата и народно бъдещите след
издаване на нашето България, там вече сме контакти, 20 година и нещата малко се променят. Така че е много интересно, ако има някой, който да има страшно много за тези цехови организации, значи тези наши люди, моите впечатление, понеже аз съм питала документи, и знам, че тук огромен масив става дума, като това е, което само с тези днеска. По-филматирани, нали, за това не говориме. И те просто всички дават едно, и трите имена, които спомена, те дават един по-обобщаващ поглед. Значи няма дълбоко проникване, да кажем, в документацията или изследване на отделни случаи. Самите тия търговците са интересни. За всеки един от тях не мога да напиша монография, защото има страшно много документи за тяхното функциониране. И стига да знаете графики, много страшно да се извлече. Сега, за съжаление, от тези изследователи няма нито един, който да знае да боравят. Поне с гръцки. Защото те са известни като гръцки търговци. Значи в Централна Европа ги наричат гръцки търговци, като гръцки обобщаващи имена. Това са балкански. Да, не знам. Значи това са балканци. От Балканския полуостров и тях има гръцки родинки. Много има албанци. Но и българи. Само да допълня, имаме една колега от Софийския университет, беше докторантка, Аделина Петрова, която работеше в активите в Лайпциг и Виена за българските търговци. Не знам тя дали е защитила докторат, беше под ръководството на професор Надя Манолова до преди 2-3 години. Да, точно преди малко това ми беше мисълта. Благодаря за името, че ми напомни името. Аделина Петрова. Аделина Петрова, точно така. Да, всъщност тя защитила в края на миналата година. Дисертацията е достъпна, автореферата са достъпни. Тя е работила точно така с такива документи, които поред още по-подробно светлина, точно върху Лайпцигския панаир, как функционира и прочее. Има така подробни там подробни биографични справки точно за такива търговци в приложенията. И да, тя е успяла да открие някои любопитни изображения, като това, което преди малко видяхме. Така че да. Така че има някакви следовници. Вашата политика, как падна тази процеса? Ами да, всъщност това е интересен въпрос. Аз във връзка с разработването и на своята магистърска теза, по-сетни на докторската дисертация, които са свързани с икономическа проблематика през възраждането, търговия, просто се запознах с всички публикации, или доста публикации на професор Паскалева. Първо тези свързани с Евлогий Христо Георгиеви и след това вече започнах да разширявам съответно обхвата и изчетох много други нейни текстове. Тоест във връзка с така назад във времето с моя интерес. А вие работите търговия? Да. Търговски. Ами всъщност моята дисертация е посветена на търговската къща Полиеви, сродниците на Евлогий Христо Георгиеви, но просто в един момент реших да разширя своето поле, да се запознае с други изследвания. Всъщност и в чуждата историография, това, което стана въпрос, на мен ми прави впечатление да речем, че гръцки колеги много се занимават с миграциите, колониите, включително Централна Европа. Професор Олга Кацирди Херинг има много хубави такива статии за по-ранния период, 17-18 до началото на 19 век. И румънски колеги, колегата Джорджа Лазар, да речем, има също много хубави, цяла книга на френски език, но има много статии, много други публикации, в които засягат проблематиката. Да, предявно имаше колеги от Сърбия,
транспортното споделението на обвинена и въпреки съдържание на интелектуалните пол. Добре, да очакваме изследване. Но по тази проблематика. Позволите само една-две думи да кажа. Първо, ми позволя Ивайло по насока на системата, изключително интересно като проблематики, дава поле за много различни изследвания. Аз имам възможността да се запозная с този паскалевски студент, да слушам нейни лекции и да се бъде толкова еродиран и увлекателен лекция. После, когато дойдох в института, вече беше в секцията, разбира се, в списанието и мога да кажа, че Жестина Паскалева е един от ярките учени в нашия институт. Тя наистина заслужава едно сериозно задълбочено следствие. Това наистина в много различни потоки, защото, както се отбелязва, нейните работи не са само в икономическата сфера, но и много други проблематики са засегнати. Въпросът ми на вас е по-скоро свързан с контекста в работата на Паскалева, защото тя влиза в функция в едно много сложно и трудно време, толкова от 60-те години. И от вашето изложение, изобщо запознавайки се с трудовете на Паскалева, се вижда, че тя работила в една напълно европейска историография, в един напълно европейски контекст. Така че въпрос не имате ли вие поглед върху този обществено-политически и не само обществено-политически, но и професионален контекст, в който тя работи? Имате ли намерение да го разработите проблематика? Този аспект на въпрос. Ами, той е безспорно важен и би трябвало да се разработи, за да добием пълна цялостна представа. Да, защото иначе няма как да... Така че... Да. Може би се заел с... Да, с контекста определено. Да. Аз всъщност точно в този аспект щях да дам една препоръка. Хубаво е все пак да се каже коя е тя така живяла, работила, т.е. да се представи самия автор, защото тук само разказваме спомени и колко тя направила. Всъщност контекстът е как тя се формира като историк, защо се организира към тази социално-икономическа проблематика. Пък тя е много модерна в този период, защото се налага марксистско-ленинската историография и методология, в която основно водещи на базата, трябва да разследваме базата, за да видим настроите. Това са обществено-икономическите формации, които формират историческата наука, и тя продължава. Интересът е на Иван Сакъзов и не само тези три дами, които зна, нека да кажем, че социално-икономическата история всъщност е най-голямото постижение в този период, който се години. Николай Тодоров, Карския град, 72 година. Тоест навсякъде върви именно, и то точно в този аспект, който каза и Пенка, икономическата, която да даде социалната история на тези промени и през възраждането, и през средновековието, ако щете, и през капитализм. Така че тя съвсем закономерно се занимава с тази проблематика, затова ми беше любопитно на мен да разбера нейната биография в началния период. Тя очевидно е немски възпитаник. Да е вярно, прекрасно немски. Аз просто не знам Че шуле и да е перфектно немски език. Не е задължително. Аз работих с нея 20 години. Тя беше реалният
главна редактор на България Discovery Review и аз си бях научен секретар, който помогли и да сме имали много разговори, макар че по социално-икономическа проблематика е пълни от мене. Те ми казват, че точно работата върху документите е наскочила и тя сама е усвоила немски, т.е. сама се е погрижила, да не казвам, че вкъщи по телевизора е седяла. Когато няма и телевизия, че е намерила начин да научи немски, защото ви трябва да тази проблематика, при това ставаше въпрос не само за литературния немски, за този съвременния немски, но и за нещо, което много малко хора прихващат да разчитат и да работят с него, само помнят, тя пише директно на немски. Тоест, ако трябваше да напише някакво изказване, не си превеждаш от български на немски, от немски. Тя знае с тези два езика работеше и да кажа още нещо за нейната широка култура. Можеше да бъде качествен рецензент и да даде полезна препоръка върху много широкия сезон с проблеми. Просто имаше поглед върху развитието и на средноевропейската историография, имам предвид немска, австрийска, чешка, полска, унгарска, което засяга включително. Това беше развила своя интерес в много висока степен и беше много добронамерен човек, да каже и това. Създание добронамерен на социално-икономическата проблематика, честно казвам сега, ако разгода малко в паметта си, може да се помогне. Защо се реагирала? Защо се реагирала на кого ученичка, защото тя е била енергия, това ще каже някакъв комитет. Освен това, млади хора да ви кажа, че старите автори, старите учени, наистина са много се работили върху себе си, и направиха скрайно интересно и така много бях впечатлена, че академик Димитър Ангелов на стари години почва да учи румънски, защото му става интересен проблем от румънската средновековна история и решава, че той трябва да чете в оригинал авторите и изборите и казва ми сега да учи. Така че очевидно това трябва да ни е на нас. Аз вече влизам от тази категория на вас. Нямаше Google Translate. Любов към това. Така че ти като подготвяш това нещо, мисля, че този контекст, личността, защо тя се занимава с тази проблематика, какво наследява, това ще обогати, а всъщност би се интригува и колегите българисти, защото биха получили по-добра представа и за личността на Паскалева и за развитието на нашата историческа наука. Това е интересен към това някакъв на нашето развитие. 50 години. Няма да въпрос. Да, защото миналия път имаше чака въпрос, едно момче беше задала защото тук ми излиза. Там ли? Не беше давно да. Ами няма чата. Чата не виждам. То не се вижда от това на екрана. Аз имам два въпроса. Да. Няма да се превършат за времето и за вашето време. Значи първият е отношение на самите изследвания на професор Паскалева. Дали може да се постигне някаква приемственост специално за търговските фамилии в 17 век, българските търговски фамилии в 19 век. Тя говори ли повече за самите хора, мрежите и отношението в 17 век, защото на 19 век е изключено, понеже повече съм се занимавала, знам, но в 17 век нищо не знам. И също приемственост между търговските центрове, цялата динамика на взаимоотношенията, икономическите взаимоотношения. Това е първи въпрос по отношение на немски изследвания. Вторият въпрос е във връзка с професор Паскалева в Вие.
Тоест, значи, изследването на професор Паскалев, дали сте ви дали някаква конкретна насока или идея за тема, с която да се запомня? Сега, по отношение на първия въпрос, това е изключително интересно. Сега в поредица от публикации професор Паскалева засяга по-ранния период, 18 и началото на 19 век, но както самата тя отбелязва, всъщност за този период в нашите хранилища има твърде малко документи, които биха могли да дадат по-детална информация. На мен това ми направи впечатление, аз пропуснах преди малко да го отбележа, но сега се сещам за това, че тя издирва документи, които се съхраняват от частни лица. Един тефтер, да речем, на един видински търговец, и тя работи в този документ, представя информация именно за началото, първите години на 19 век, което също е, нали, показва, нали, нейната всеотдайност, трудолюбие. Сега, в студията си, да речем, за братя Робеви, тя се опитва да засегне въпроса малко по-далече. Всъщност нейната идея е била и да разработи генеалогична статия, посветена на Робевата фамилия, където може би това нещо може да се засегне по-подробно, докато в тази студия, която е обнародвана и която често се ползва между другото в нашата наука, има съвсем пестелива информация само за някои от поколенията, тъй като не това е централната тема на нейното изследване. Но, както тя отбелязва, просто има страшно много информация и в чуждите архиви, които биха могли да хвърлят светлина. Но аз лично не съм забелязал да се прави пряка връзка, когато става въпрос за приемственост от 18 и 19 век, не знам дали изворът база позволява това нещо. Но пък тя се опитва да компенсира недостига на извори за този ранен период, както самата отбелязва, с преглеждането на едва ли не цялата краеведска литература, достъпна към онзи момент. И се опитва, там има също доста любопитни данни, както всички ние знаем, които сме работили с такава стиграфска книжнина, за редица фигури, включително за по-ранния период. Така че тя се опитва и успява да запълни тези празнини, колкото е възможно, разбира се, тъй като наистина за по-ранния период нещата, сега вече за 19 век, особено средата, втората половина, има плътен масив документи. Втория въпрос... Не е влияние на това, дали е дало конкретна посока, която може да да. Ами, още четейки текстовете, посветени на братята Георгиеви, това е доста впечатлен. След това аз дивизия започнах да работя, нали, с тези документи, които се съхраняват в 34К в научния архив на БАН. Всичко това, за което тя пише свои обзорни публикации, посветени на архива, както и в някои научно-изследователски текстове. И смея да твърдя, че този микроисторически подход ми стана много любителен още в самото начало, а по-късно, четейки все повече и повече от моите изследвания, това също ми правеше впечатление. Включително в тази студия, която е за братя Робеви, контакти на Робеви в Централна Европа. Това ми е наистина много интересно, този бизнес модел, как се променя той във времето, защото документите, които са особено плътни вече за втората половина на 19 век, на практика позволява това нещо да се проследи в много големи детайли. Моля. Тя има ли архив в БАН? Ами, не, колкото съм успял. Ако искате, мога да ви слушате материали, да запомня обаче, там да според. Да, удоволствие. Аз също съм си задавал този въпрос, но това, което съм успял да установя, колеги са. Сега, изследователите на историографията и казали, доколко тя има с историографията свое собствено духовно развитие, разбира се, това е творческото мислене на авторите, които искат една или друга степен и да намерят нови полети за изследване. Но също така, във времето да говорим, значение има и насоката, която се дава от спонсорите на изследванията, да кажем, събрано или иначе държава. Или държавна партийна ръководство. Така, това време. Мисля, че голямо значение отпаза идеята да се написат многотонно оставени роли и всичките тези командировки в чужбина, ще спонсориране от държавата,
Най-вече командировани учени в архивите, така се напълня нашия архив, копия, ксерокопия, приписани документи, които имат отношение към българската история. Тук даже виждаме връзка с издаденото през 1973 година, само година, чиято основна цел е прокламиране на програмната основна задача е да очертае мястото на България в европейските и световни процеси. Да представи българските изследвания в контекста на европейските и световни процеси. Това отваряне към света и вместването на собственото инвестиция е по-голямо, към чието цивилизационен кръг принадлежи българската история и култура. Това е цяло движение, да казала, но пак си оставям за себе си въпроса дали това е по-капитално решение от хора или някаква симбиоза между едното и другото. Аз не съм изследовател специално на периода социализма, но не си позволявам да казвам, аз го помня, той го помня, защото аз помня годишна неща, помня на периоди. 50-те години даже не ги помня. След втора година да стане тя докторантка, значи и аспирантка, това значи, че поколенията преди нея се е насочили, а това, което ти каза, ми се струва също важно, защото по схемите, по които са писани многотомната история, ще познаете всяка с какво се занимава, не само тя, но всички други. Да се запълнят тези основни букви, които се очертават още с първата многотомна история, двутомната история, 54-та година тритомна, така че това вече е, ама не, той е жакна, там не сме имала светови, той има много стопанска история, така че които да дадат насоки, но специално това също може да подскаже като оценка за нейната работа и контекст. Ако това някой ще го различи, нещо ще го различи. Това, което аз лично не ви достигаше в тази лекция, но контекст специално това, което Ваня каза, е много интересно, освен точно на това, че да, много хора пътуваха в чужбина, но при решение поставила много ясно личеше. Това, че тя отива от тази европейска историография и го пренася тук независимо от държавната поръчка. Това да е били партийно държавни и каквато въвежда един нов дух, който се усеща в почти всичките работи, дори и извън чисто икономическите. Аз съм напълно съгласен с това, което каза Илияна, че икономическата проблематика в онази историография беше водеща, но независимо от това се усеща един различен поглед благодарение на нейната огромна ерудиция. Може би след първите дни беше жената, която трябва Българка. Не е жената. Ще раздаем, като ще стават напълно. И това е но това да ги въведе в един контекст, който е съвсем различен. То зависи от характера и от интелекта на човека и от характера. Тя беше пред с характера, отдътва не много може да се харесва. Ама не, там те бяха двете швици, Светана Тодорова и Крумка. Много силни, в една почти и съща проблематика работеха с немски. Да, Крумка да знам, но двете са Светана. Сега, това, което аз мога да кажа само, мисля, че това трябва да уважим някои вредни да тя имаше своето място в европейските истории. Аз съм чувала от колеги, да, искам да се към на Кардерова награда. Даже в България, повечето от тях лично познаваха и се отнасяха дълбоко уважение към нейните ценности.
Така че трябва да вземем. Не, просто това, което е допълнението в контекста и личността и това би увеличило на лекцията и ако не публикуваш. Ето, теб да равномерява, това не се даваше по партийна линия. Това се даваше по услуги. Така че... Да. Вие казахте, че тук нашия институт за изследване има много ценни и костюми. Аз до сега съм ползвала само фотокопия на тези моите не специално въдеквата. Да, обаче ние нямаме и аз чакам вече 2011 година да имаме съвременен модерен апарат с костюмите костюми. Това ценни, когато ние не можем да го ползваме. През 2011 ползвах един документ от Държавния архив в Веня, който предполагам, че 2010 година разказва, и засяга стопанството на изключително българската история. И сега преди една година попадам на публикарска статия, където няма да цитирам кой е автора, той не е представен език, но той казва, че този документ е изписал лично от Държавния архив в Веня, който не може да бъде. Което няма как да бъде. Така че тези документи ние ни трябва съвременен, не е апаратите, нали, като пределен средата на миналия век, а съвременен модерен компютърен апарат, където може всичко да се види, да контракт, всички промени, това тези апарати не са много скъпчени, което могат да бъдат. И един апарат да бъде нападен. Моля ви се спрете записа. Моля ви се спрете записа. Не може да ги спрем. Нали ще просто да в YouTube, моля ви се. Така, колеги, ако имате някакви въпроси, някакви коментари. Да разбирам, че няма. Добре, тогава бих ви пожелал всичко добро. Хубав ден.